Само и единствено в Луковит може да видите спортно съоръжение като този стадион и точно до него да има завод за преработка на масло, който ухае, няма да ви описвам сега как, но в европейска държава, член на Европейския съюз, да имаш спортно съоръжение и точно до него да имаш завод, го има само и единствено тук в Луковит, общината на Грънчаров, областта на Нанков, на ГЕРБ. Ще направим допълнителни кадри и ще ви разкажем малко повече как се е разраснал през годините този завод и как така е иззел територия дори на стадиона. Така че по-малко да има възможност младите да спортуват и не само младите, за да има повече индустрия, която ще видим по думи на местните, замърсявали, по някакъв начин отравяли въздуха и какво е цялостното им усещане от наличието на този завод тук в Луковит. Благодарим! Обещахме кадри, какво се случва точно в този завод тук, където даже в Google Maps, ако влезете на името на завода, има отзив, свързан с това как този завод трови града. Тук що един местен ни каза, че му се е случило да минава покрай бензиностанцията и да капи масло отгоре върху огледалото му и върху прозореца. Но кое е по-интересното? Тук е пътеката, където трябва да бягат учениците и да тренират лека атлетика и тази пътека минава точно покрай завода за преработка на масла. Сега, по всички възможни екологични стандарти няма как това нещо да е окей, няма как това нещо да е правилно и то трябва да има поне някакво отстояние. Няма как това нещо да работи по този начин. Знаем, че хората в Луковит са правили и протест, който не е довел до нищо, но ние трябва да разберем тези хора, които държат този завод, по някакъв начин слушват ли се в желанията на местните и дали това не е още една причина да е намаляло населението в община Луковит и как една туристическа дестинация е комбинирана с такъв тип промишленост за преработка на масла. Това са отрови хора. Това няма как нещо да го комбинираш с туризъм. И представи си, дошъл си на екопътеката, решил си в някоя местна къща да гости да си отпочинеш и как се събуждаш и колата си цялата окапана в масло. Това е комбинацията да имаш завод и същевременно да усещаш аромат, който е на преработено масло в туристическата дестинация, до която си дошъл. Пълен абсурд. Отново общината на Грънчаров и в областта на Нанков. Виждаме на ГЕРБ. Завода, както казахме, той на 200 метра от болницата, на 300 метра от училището и в непосредствена близост, виждате, играят деца тук. Просто, как да ви кажа, не знам по кои норми това нещо е разрешено, кой е подписвал разрешителните за изграждането на този завод в такава близост до жилищни сгради и до младежи, които тренират и спортуват. Това няма как да е окей.